Здравейте, приятели! Сега ще ви представим новата придобивка на канала Optima. Това е камера, която прониква във всякакви дупки. Може да проникнем навсякъде. Сега ще ви демонстрираме. Дай, моето момче, покажи роботчето. Как се движим. Покажи тук на дисплея. Ето, скъпи приятели, вижте. Ученцето нагоре, надолу, 360 градуса. Оглеждаме навсякъде детайлно. Покажи роботчето как ще го намъкнем в тръбата. Айде. Айде сега нататък да настреля моето момче. Ето да направим детайлно. Ето тръбата как се вижда. Сега ще покажем как го намъкваме. Я да видим там как влиза. Хубавеца. Канал Optima. Ай, моят момче. Така. Ела сега да покажа пак. Я да видим. Ето. Как излиза сюда от тръбичката? Покажи. Хубавеца как излиза. Браво! Това е, скъпи приятели, скоро очаквайте и нови клипове.